Ето как действа радиофреквенцията на клетъчно ниво. При контакт на биполярният накрайник върху кожата, той генерира топлина към дермис. Ефектът на затоплянето предизвиква мощен възбудителен процес, при който фибробластите се активират, започват да произвеждат колаген. Това обновяване на колагена води до подобряване структурата на кожата, до нейното подмладяване и изглаждане на бръчките. Дълбочинното затопляне, освен подмладяващ, има и отслабващ ефект, тъй като увеличава метаболизма и кръвообращението на третираната зона. Топлината разкъсва мембраната на адипоцитите или масните турбички, в които са впримчени триглицеридите и масните киселини, което води до отделянето им в кръвта, в резултат на което тези масни турбички се изпразват и те намаляват обиколката си. Допълнително, токсините, които са събрани във вътрешността на клетките, се оттичат към лимфната система, като по този начин се пречиства и освежава клетъчната среда, елиминира се излишната вода. Радиофреквенцията има мощно подмладяващо действие и се прилага за реструктуриране на тялото, а също така при увиснал лицев контур, турбички под очите.